Добре. Здравейте, колеги! За тези, които не ме познават, аз се казвам Алена Денякина и съм координатор на проект Готови за училище към Тръста за социална алтернатива, и днес ще водя обучението съвместно с госпожа Екатерина Миновска от Регионално управление по образованието Велико Търново. Първо ще ви представя накратко проекта за тези, които не са запознати с него и смисъла на днешното обучение, след което ще преминем през логистиката на провеждане на самото изследване и по-нататък ще преминем към методологията на провеждане на тестовете за училищна готовност, за които всъщност сте се забрали днес. И така, да ви представя проект. Проект Готови за училище стартира 2014 година. Това е проект на Фондация Тръст за социална алтернатива, който се осъществява съвместно с Стратегическия фонд за оценка на въздействието на Световната банка и Министерството на образованието и науката на България, като той се осъществява по места от вече през годините 25 неправителствени организации, които са местни по региони за всеки регион, където се осъществява проект. Проектът цели да събере данни, които да помогнат за формирането на политиката на страната, или по-точно политиките, насочени към обхващане и посещаемост на деца от уязвими групи в детските градини, както и да измери дългосрочните ефекти от това посещение. Световната банка прави независимо изследване на ефектите на първата година от проекта за 2014-2015 година, като тази година се очаква да излязат първите резултати от тази независима оценка. И те ни подбудиха да продължим да изследваме какви са всъщност ефектите върху децата от проекта. Какви са дългосрочните ефекти върху техните знания, умения, резултатите им в училище и посещаемостта им в образователната система по-нататък. Това е причината да правим в момента тестове за училищна готовност на децата, за да видим как участието в проекта се е отразило върху тяхната готовност за училище. Тестовете, както знаете, ще се правят от независими оценители. Смисъла на това е те да бъдат безпристрастни към децата и към техните знания, за да можем да получим максимално чиста картина на знанията и уменията, които те са придобили през последните 3 години. Като подлежат на тестване абсолютно всички деца, включени в проект Готови за училище, които през септември месец ще започнат първи клас. И сега ще ви покажа какви са в общи линии, какъв е графика на дейностите по проекта и какво всъщност логистично трябва да се случи по всяка една от стъпките. Както знаете, всъщност първата задача, която имаха неправителствените организации по места, беше да идентифицират децата, които подлежат на тестване. Това трябва да се случи максимално скоро, ако все още не се е случило. Срока за това беше 16 май, като тук всъщност местните неправителствени организации имат основната задача да намерят всички деца от проекта, независимо дали са в контролни населени места, дали посещават детска градина, дали посещават училище или никога досега не са влизали в образователната система, за да видим пълната картина на това, доколко те са подготвени за първи клас. По проекта партнират и детските градини и училищата по места. Това е причината да имаме тук и хиксче към задължения на детските градини и училищата, които подпомагат дейността на неправителствените организации при намиране на децата. Намирайки децата, всъщност неправителствените организации трябва да изготвят и график за извършване на
тестовете за училищна готовност на децата, което включва няколко елемента. Данни за самото дете, имена на децата, населено място, детска градина, училище, което посещават, ако посещават такова, данни за родителя и място, на което ще бъде проведен теста с всяко едно дете. Като този график се изработва от неправителствената организация, но се разработва съобразно графика на екзаменатора или оценителя и също така съвместно с детските градини и училищата, които имат ангажимента да осигурят място в образователната институция, където да бъдат проведени индивидуалните тестове. Това е причината, поради която графика трябва да бъде съобразен както с графика на детската градина или училището, така и с възможността на оценителя и съответно и с възможността на самите деца да бъдат намерени на съответното място в определения час за провеждане на тест. Така, за да разберете как да провеждате цялостното изследване, всъщност е организиран днешния вебинар на 17 май, в който се очаква да присъстват всички партньорски неправителствени организации, да присъстват задължително оценителите, които ще извършват независимите тестове на децата, така че те да получат пълната информация как да ги прилагат, като по желание могат да участват и детските градини, училищата със свои учители или директори, просто за тяхна информация, или ако искат да прилагат допълнително тестовете на другите деца в образователната институция. По проекта сме поели ангажимент всички детски градини и училища, които сътрудничат по проекта, да могат да направят тестове на до 5 деца от подготвителна група, които да бъдат след това също анализирани, и целта на тези тестове е самата детска градина или училище да получи информация за това как се справят децата, доколко са готови за училище, но в същото време да се запознае с теста, да види как работи той и да дадат обратна връзка на Министерството на образованието по прилагането на тест. Всъщност това е една възможност да бъде апробиран този инструмент, преди той да стане задължителен за цялата образователна система, за да може да се въведат промени по него, ако се налага. Това е невероятна възможност за всяка една образователна институция да има влияние върху нещата, които в бъдеще ще се прилагат на ниво цялата система. Така. Задълженията на оценителите, които по задание са наречени екзаменатори, са в периода 17 май 9 юни. Тогава те на практика се очаква да проведат всички тестове на децата, като в периода 17 май 31 май се предвижда да бъдат направени тестовете в детските градини и училищата, защото след това, както знаете, децата вече няма да са в образователните институции, а седмицата до 9 юни е предвидена за довършване на тестовете, които ще се наложи да бъдат правени по домовете на децата. Тук искам да кажа, че принципно се очаква всички тестове да бъдат направени в детска градина или в училище, там където децата посещават, и единствено децата, които не посещават образователна институция и няма как да бъдат оценени в нея, се предвижда да бъдат тествани по домовете. И само в крайен случай деца, които са записани в образователна институция, следва да бъдат оценявани в домашни условия. Така, паралелно в същия период, 17 май 9 юни, детските градини и училищата също могат да провеждат тестовете, които те са
решили да провеждат с техните деца. Те ще бъдат осигурени от местните неправителствени организации при предварителна заявка от детската градина или училището. Също така, детските градини и училищата в този период имат ангажимент да сътрудничат на неправителствените организации и на независимите оценители, като осигурят пространство за провеждане на теста и подпомагат административно там, където се налага. След малко ще минем през целия процес на провеждане на тестовете от към логистична гледна точка. Така. Сега ще ви насоча към следващите части. Така. Всеки един комплект за оценка на децата се състои от няколко елемента. Първият елемент, това е самата тестова книжка на съкратения вариант на теста, който съдържа 40 въпроса. И също така индивидуален протокол за оценка на всяко едно дете, който трябва да бъде в 2 екземпляра. Те са на химизирана хартия, така че когато ги попълвате, всъщност трябва много да внимавате да отделите само 2 броя от този протокол. И когато пишете на единия, то ще се отрази отдолу на втория. Така имате 2 екземпляра, един оригинал и едно копие. Допълнително, всяко едно дете преди започване на теста трябва да мине през няколко образеца. Имате в комплектите си няколко броя, те не са равни на броя на тестовете, но имате няколко образци, с които откривате всъщност теста и подготвяте децата психологически и практически да положат след това тест. Като тези задачи помагат те да влязат в тематиката, вие да видите доколко разбират задачите и в същото време тези задачи не влизат като оценка след това в оценката на теста. Това са комплектите, по които се провеждат тест. След като бъде завършен теста, което значи, че трябва да има попълнени всички 40 въпроса да бъдат зададени на децата. След това всяко едно дете получава като подарък комплект моливи и книжка за оцветяване. Но това е само единствено след като бъде завършен тест. Комплект моливи и книжка за оцветяване се дават както на децата от проекта, които участват в изследването, така и на другите деца от детските градини и училищата, които учителите на място са решили да оценят сами. Така, сега ще мина през това какво се иска като ангажимент от детските градини по-подробно. От всяка детска градина или училище се иска от една страна да съдействат за намирането на децата, подлежащи на тестване. Това, което вече говорихме. Това се случва или вече се е случило, или се случва в момента по места. Другия ангажимент на детските градини и училищата е да уведомят родителите на редовно посещаващите деца от проекта за датата, на която ще се проведат тестовете с техните деца, за да могат те да присъстват и да е сигурно, че ще могат да положат теста. И следващото последния ангажимент на детските градини и училищата е да съдействат логистично за провеждането на теста, като, както казахме вече, веднъж осигуряват стая, в която да е достатъчно тихо и спокойно, за да може екзаменатора
насаме с детето да провежда теста. От друга страна, да помогнат при копирането на попълнените от децата тестови книжки и да ги предадат на родителите след приключването на теста. Те се очаква да подпомагат и оценителите при събиране на подписите за съгласие от родителите. Като това значи, че събираме съгласието на родителите, данните от теста да бъдат анализирани след това. Първо да бъдат събрани, след това да бъдат анализирани. Като всяка детска градина ще получи и скромно дарение за тази си помощ. Като има разлика в дарението на детските градини и училищата, които са в населени места с финансова интервенция, които са получавали финансова помощ през годините, и тези, които са от контролна група. Затова може повече да говорите с местните си неправителствени организации. Самите оценители и средата, в която се провежда тест. Както казахме вече, би трябвало да е осигурена спокойна стая с удобно за детето работно място, с ниско столче, удобна маса. Повече за методологията ще говори госпожа Миновска, но това, което искам да наблегна е, че трябва да е спокойно и всеки тест да се извършва самостоятелно само с едно дете. Като в залата, в която се извършват тестовете, е допустимо да присъства някой близък на детето при желание. Като под близък на детето се разбира или родител, настойник, или учителя му от предучилищна група в детската градина или училището, като условието е тези допълнителни възрастни да са там само за подкрепа, но да не се намесват по никакъв начин в провеждането на самия тест, а да служат по-скоро като успокоение на детето, че е в позната среда, сред познати хора. Така. Както казахме, тестът трябва да се проведе в максимално позната за детето среда. Това е причината очакването е да се провежда в детската градина, където то редовно посещава, или училището, където учи. Допустимо е, ако едно дете е посещавало детската градина, а след това е било записано в подготвителна група в училище, то също да положи теста в детската градина. Ако има отказ от детска градина или училище да съдействат и няма къде да бъде проведен теста, тогава детето следва да положи теста в домашната си среда. Така. В днешния ден има няколко технически и логистични неща, които трябва да направите. И сега ще ви покажа документите за тях. Така, днес всъщност, след като приключим обучението, всеки оценител, както и детските градини и училищата, които са изпратили свои представители и ще прилагат тестовете на свои деца по свое усмотрение, ще получат комплекта с материали, който изложихме преди малко, който включва още веднъж тестова книжка за всяко едно дете, 2 броя индивидуален протокол на химизирана хартия и кутия с моливчета и книжка за оцветяване като подарък за всяко дете, което е положило пълно тест. За целта
след приключване на обучението, неправителствените организации ще ви предадат комплектите и вие ще трябва да се подпишете в този приемо-предавателен протокол, който виждате на екрана, че сте ги получили. Съответно ще запишете трите си имена, институцията, от която идвате, дали сте учител от училище или детска градина или сте независим екзаменатор, за да знаем кои са комплектите предадени на екзаменаторите, кои са на учителите. Начин за контакт с вас, имейл или телефон, по възможност и двете, брой комплекти, които сте получили и ще се подпишете. Всички комплекти, които не бъдат използвани, подлежат на връщане след приключване на тестовия период, т.е. след 9 юни. Така, при провеждане на самите тестове, освен практическото провеждане на теста, е необходимо, както вече споменах, да съберем съгласието на родителите. Също така е необходимо да се удостовери, че тестът е направен в дома или тестът е направен в детската градина или училището. За тази цел има изготвен един финален протокол, който в момента виждате на екрана, който има няколко функции. В него се записва името на родителя, името на детето, датата на раждане на детето и техния адрес. След което с подписа си родителя декларира, че е съгласен теста да бъде веднъж правен, втори път данните от него да бъдат използвани за изследването. И накрая се записва датата на представяне на теста на родителя. Тоест, оригинал от теста трябва да бъде даден на родителя. Ако тест е проведен в детската градина или училището, следва да бъде попълнена и тази колонка с подпис на служител на детска градина или училище. Тази колонка се попълва само единствено, когато теста е правен в съответната образователна институция. Иначе остава празен. Този протокол е и протокол, доказващ извършената работа на оценителите. Затова горе се записва датата на теста, името на училището или детската градина, в която са проведени тестовете, ако има такова, населеното място и се подписва от екзаменатора, от негово име. Това е част от финалните документи, с които екзаменатора се отчита по проекта. Така, като всъщност отчета на учителите, които провеждат тестовете, независимите оценители, които провеждат тестовете, се състоят от няколко неща. Те трябва да предадат на неправителствената организация копия на абсолютно всички тестови книжки, които са правени с децата, оригинала на индивидуалния протокол на всяко едно дете, обобщена таблица, в която са въведени всички индивидуални резултати на всички деца по проекта, които са положили теста, и този протокол, който в момента виждате на екрана. Накрая те ще се отчетат и с този приемо-предавателен протокол, който се сключва между неправителствената организация и екзаменатора, в който неправителствената организация потвърждава, че е получила всички тези документи и приема за завършена работата на оценителя. На база на този приемо-предавателен протокол се извършва и
финалното плащане на възнаграждението на екзаменатора. Като крайният срок за подаване на всички тези документи от екзаменатора към неправителствената организация е 15 юни. Така, ще преминем към модула за самия тест и неговото прилагане, за методологията на прилагане на теста, след което ще имате възможности да задавате въпроси по логистиката. Добър ден! Здравейте от мен! Казвам се Екатерина Миновска и съм старши експерт по предучилищно образование в Регионално управление на образованието Велико Търново. И имам удоволствието да ви запозная с стандартизирания тест и начина на прилагането му, но в този съкратен вариант, който е вариант на другият влязъл в сила тест още през 2014 година, утвърден с заповед на министъра на образованието тогава. И сега вие ще я видите тази... Защо не виждам? Какво търсим? Търсим това. Не го виждам. Да. Да. Ето тази заповед. Сте го изключили просто. Защо? Ето тук. Да, точно така. Всъщност стандартизираният тест в пълният му вариант е утвърден с заповед на министъра, която виждате на екрана, РД09 1549 от 6 октомври 2014 година. И съкратеният вариант е всъщност една много малка част от пълният вариант на стандартизирания тест. Искам да преместя слайда. Да. Надолу. Всъщност, въвеждането на стандартизирания тест стана с ето това писмо, номер РД 21 1056 от 17.11.2015 година, когато всички детски градини в страната получиха екземпляр от разширеният пълният вариант на стандартизирания тест за изследване на училищната готовност. И какви указания се дадоха в това писмо? Че диагностиката на училищната готовност отчита познавателното, езиковото, социалното развитие, фината моторика. И изрично така е подчертано в писмото, че тестът не е оценяване, а трябва да послужи на учителите да получат информация за готовността за училищно обучение. И най-вече за обосновани решения относно индивидуалният подход към детето. Да се окаже адекватна подкрепа на детето в различните области на развитие. И се провежда или в началото на започването на подготвителна група, четвърта, последна подготвителна група в детската градина или училището, или в края на задължителната предучилищна подготовка. И тя осигурява надежна информация за готовността на детето за училище, планирането на образователната дейност, изготвянето на индивидуални програми за развитие на детето, оценка на ефективността на предучилищната подготовка. Основанието за диагностицирането и това, така бих искала да го подчертая дебело, че е на основание член 36 от наредба 5 от 3 юни 2016 година
за предучилищно образование. Имаме това основание и всеки един учител има задължението, отговорността да направи тази диагностика. И сега да преминем по същество за това от какво се състои стандартизираният тест, съкратеният вариант. Вие всички познавате пълния вариант, но съкратеният вариант се състои от 40 въпроси, като от 1 до 13 диагностицира езиковото развитие фонематичен слух. И ето тук на следващия слайд вие виждате конкретно самият тест от 1 до 13 въпрос диагностицира фонематичен слух. От 14 до 28 въпрос съкратеният вариант на стандартизирания тест диагностицира езиковото развитие, елементарни понятия. И по-нататък ще видите от 29 до 33 въпрос диагностицира умението на детето да открива образци. Това са много малка част от въпросите, от които се състоят субтестовете в пълният, разширеният вариант на стандартизирания тест. И се прилага с много голяма лекота, за много по-кратко време, което по-нататък в което ще се убедите по-нататък. От 34 до 40 въпрос съкратеният вариант диагностицира количествените представи. И какви са точно изискванията за провеждането на теста? Общите изисквания вече вие ги чухте в известна степен от преждеговорившата госпожа Денякина, че са необходими следните материали. Първо трябва да разполагате с тестовата книжка, разширения вариант, краткият вариант, индивидуален протокол за всяко едно дете, който сега разбирам и аз от презентацията на госпожа Денякина, че се състои от 2 идентични екземпляра. Принадлежности за писане. Екзаменаторът ще се нуждае поне от 2 цвята за писане, за да отбелязва съответно верните отговори и тези, които са погрешно дадени от детето. Необходими са не повече от 30 минути за провеждане. Сега, може би ще има и такива варианти на деца, които се справят с малко затруднение и до 40 минути. Но в никакъв случай времетраенето на провеждането не трябва да продължава повече от 30 минути. Мястото трябва да е познато за детето, да няма други лица, освен, разбира се, учителят на групата или родителя, ако тестът се провежда в домашни условия. Масата, столовете по възможност трябва да бъдат ергономични и екзаменаторът да седи отдясно на детето. Защо е това изискване екзаменаторът да стои отдясно на детето? За да има възможност с по-голяма лекота да прелиства тестовата книжка и да е удобно за нанасенето на резултатите в индивидуалния протокол, който трябва да бъде отдалечен от детето и отдясно на екзаменатора. Другите изисквания, които стоят и са много важни към екзаменатора, това е да бъде компетентен и опитен. Разбира се, Тръста за социална алтернатива подбира своите външни оценители съобразно определени изисквания, преди всичко да имат задължително предучилищна педагогика, висше образование. Другото изискване, което наистина е изключително важно за успешното протичане на теста, това е екзаменаторът да познава
много добре стандартизирания тест за училищна готовност и всеки един въпрос. Да познава целите и основните характеристики, с които ще се запознае, разбира се, в още по-голяма степен, по-задълбочено от разширения вариант на тестовата книжка, инструкциите за провеждане и начина на оценка на резултатите. И за предпочитане да е преминал тренировъчен курс, такъв какъвто в момента ние провеждаме. Много важни напътствия, които следва да бъдат дадени, са основно относно намаляване на грешката на измерване. И за да се сведе до минимум тази грешка, трябва да се анулират някои негативни влияния на външни фактори. Първо, да се следи за емоционалното състояние на детето по време на изследването. Това е изключително важно. Да се създаде топла, спокойна атмосфера, непрекъснато стимулиране и мотивация. А как може да бъде създадена тази спокойна атмосфера и детето да бъде стимулирано непрекъснато? Първото и най-важно нещо е, когато екзаменаторът е външно лице, да направи контакт с децата от цялата група, да се запознае с тях. И може би с една игра, най-добрият подход, който препоръчвам, това е игровият подход, с една игра да установи емоционална връзка с децата, както с тези, които предстои да оцени, така и с цялата група. И когато настъпи момента за провеждане на диагностиката по съкратения вариант на стандартизирания тест, първото и най-важно нещо е екзаменаторът да разлисти много бързо книжката, която ще трябва да има. Ето този вариант, тук са само листите и да покаже картинките на децата, които са в книжката. И да предложи на детето да поиграят. Да си поиграят на въпроси и отговори. Може да бъде зададена играта и по друг начин. Предлагам да изиграем една игра, която се казва "Аз питам, ти отговаряш". Това е много важно, за да бъде предразположено детето към да му бъдат създадени най-добри условия за да даде максимално от себе си. За упражнително. Да, момент. Ще настъпи това. Предварително много важно условие, това е, може би, едно от най-важните условия, е екзаменаторът да се е запознал с задачите от теста. Защо? Защото вниманието му трябва да бъде насочено изключително към детето, а не към въпросите и теста. Разбира се, това ще се получи след първият и вторият път на прилагане на теста, но нека предварителната подготовка да не изложи на риск децата, които ще бъдат първи поред за прилагане. Така. Да. Добре. Много важно условие, когато се провежда теста, преди въпрос 29, да се спре, екзаменаторът да поспре, за да реши съвместно с детето тренировъчна задача, която изисква решаването на
откриване на образци от 29 до 33 въпрос. Това вече ви беше представено. Тук имаме една тренировъчна задача, която съвместно се играе с детето и екзаменатора, за да може то да навлезе в логиката на решаването на задачата, за да се справи с тези задачи от 29 до 33. Това не представлява никаква трудност за децата и по-нататък ще се убедите от попълнените вече индивидуални протоколи на изследваните от мене деца, диагностицирани деца, и то съвсем наскоро, преди 2 дена. Какво още е необходимо? Екзаменаторът да си служи с уточняващи и насочващи въпроси, когато види, че детето се затруднява. И аз ще дам пример с първата задача, първият въпрос от теста, който гласи: разгледай тази картинка или тези картинки. На тях са нарисувани куче, котка, мишка и слон. В коя от тези думи има звука И? Куче, коте, мишка, слон. Трябва задължително да се повторят думите, за да може детето отново да ги чуе, за да открие звука И в съответната дума. Както и следващият втори въпрос. Коя от тези думи започва с звука С? И вие трябва да повторите думите: куче, коте, мишка, слон. По този начин съответно до 13 въпрос. Като предварително насочвам вниманието върху въпрос 10, 11 и 12, 12 и 13. Това са трите въпроса, всъщност 4, 10, 11, 12 и 13, в които децата обикновено срещат затруднение. Тези въпроси са относно диагностицирането на фонематичен слух, замяната на звука в думата. И въпросът е: коя от думите започва с звук К? Те го откриват много бързо. Но коя дума ще се получи, ако в думата гума замениш звука Г с звука Ш? Обикновено детето тогава се съсредоточава в себе си и му дайте време да помисли. Но когато мине повече от 1 минута и то не даде отговор, обикновено децата, които не могат да се справят с тази задача, те не дават никакъв отговор. И начинът после на оценяване е да не отбележите вярно или невярно в индивидуалния протокол. Но се счита за 0 точки при отчитането на резултата. Но въпреки да, че искам от екзаменаторите да отразят първо резултата на детето, т.е. отговора. Просто отговора, който детето е дал в самата книжка. Да. Затова това са изискванията, които ние сме все още върху преговаряне на изискванията, с цел намаляване на грешката на измерване. Това са изисквания към екзаменатора. По-нататък вече начина на отразяване на резултата в индивидуалния протокол ние ще го отбележим. И разбира се, когато се задава въпроса на детето, трябва да падне ударението върху удебелените букви или удебелените думи.
Това е изключително важно, за да се насочи вниманието на детето към търсеният отговор. Това не е подсказване. Това е по-скоро акцентиране и съсредоточаване вниманието на детето върху въпроса, който ние задаваме. И независимо от отговора на детето, единствената реакция на екзаменатора трябва да бъде добре, браво, чудесно, точно така. Всякаква негативна реакция, като не е вярно, сгреши, тук сбърка, ще доведе до повишаване на тревожността на детето. Затова бъдете много внимателни и към присъстващите лица в стаята, учител или родител, които са твърде пристрастни към изявата на детето и може неволно да изразят някаква оценка. Да кажат не е вярно или пък с лице израза си да демотивират детето за решаването по-нататък на стандартизирания тест. Още повече, че екзаменаторът трябва да изключително много да внимава върху израза на лицето си, да контролира израза на лицето си. При спонтанни отговори е задължително да се насочи вниманието на детето с изрази задачите. До тук бяха много лесни. Сега обаче следва една трудна задача, разгледай внимателно. Това няма да се случи с съкратения вариант на стандартизирания тест, защото твърде малко са въпросите. Тук по-скоро се отнася за разширения вариант. При отказ, а това твърде вероятно е да се случи, особено с задачи, които ние вече разгледахме, които диагностицират фонематичния слух на детето с замяната на звуковете, някои от децата могат наистина да се затруднят и да се откажат. Но може да ги насърчим, да ги мотивираме отново да направят опит. При липса на отговор не се маркира нищо в индивидуалния протокол. Всяка друга помощ или подсказване, освен повторение на условието на задачата и положителна стимулация, е недопустима. И сега преминаваме към технологията на самото оценяване, за попълването на индивидуалният протокол. И ето тук аз ще ви покажа два индивидуални протокола на две реални деца, които бяха изследвани, като при едното дете продължителността на тестване е 25 минути. Той е отбелязан на протокола. Времето е отбелязано на протокола, докато при другото дете, въпреки че не е отбелязвано времето, продължи 20 минути. Много по-бързо се справи детето, второто дете, с съкратения вариант на стандартизирания тест. Нарочно съм отбелязала с червен фломастер грешните отговори на детето, за да се видят. Вие така може да процедирате, ако има такива насоки, за по-ясно очертаване и после по-ясно отчитане на резултатите. И по-нататък ще видите, че връщам се отново напред, защото тези тестовите задачи са с избираем отговор, съответно А, Б, В и Г. Има такива, които са с вярно и невярно. Тогава се отбелязва съответно дали е верен или неверен отговор, или нищо не се отбелязва, ако детето не е дало отговор, по-продължително се е замислило върху отговора на въпроса и всъщност нямаме очаквания то да даде отговор на този въпрос. Тогава обаче също се отбелязва неправилен отговор. В случай, че детето посочи повече от един отговор, също се отбелязва с 0 точки, не се присъжда точка. Ако
И ето тук пак повтарям, че ако не даде отговор в продължение на повече от 30 секунди, също се отбелязва 0. Броят на верните отговори е равен на броят на задачите. Това означава 40 точки и сега ще ви покажа индивидуалният протокол, който не е запълнен, а е в чиста форма. Да. Да. Ето тук. И виждате, че от първи до 10 въпрос отговорите са с А, Б, В и Г, А, Б, В и Г отбелязани. От 11 до 17 въпрос са с вярно и невярно. Всички останали от 18 до 40 въпрос са с А, Б, В. Всеки един отговор дава съответно точка и общият суров бал, който трябва да който трябва съответно да нанесем върху таблица, за да открием дали детето има училищна готовност. Ето това представлява тази таблица. Най-напред се търси, тази таблица има една прагова граница, която фактически отбелязва дали детето при този брой точки суров бал, дали има училищна готовност или няма. Ако е постигнало 37 точки суров бал, детето има училищна готовност. Ако е под този праг, 36 точки, например, тогава детето няма училищна готовност и не е готово за да постъпи в първи клас. Освен суровият бал, в тази таблица има и една скалова стойност, която помага при изготвянето на индивидуална диаграма за всяко едно дете. Това приложение вие може да го видите в разширеният вариант на книжката и тук са отбелязани субтестовете от разширеният вариант, но може да бъде приспособена този диагностичен профил и за 40-те въпроса в съкратения вариант на стандартизирания тест. Това е, разбира се, доколкото разбирам, не е задължително за екзаменаторите, които ще бъдат ангажирани по проект Готови за училище. Само по желание. Бих искала да обърна внимание, макар че се връщам малко по-напред, при въпроси, които предполагам, че биха предизвикали озадачение или начина, по който отреагират децата. Това са за диагностиране на езиковото развитие елементарни понятия. От въпрос 14 до въпрос 28. Връщаме се на въпрос 13. Коя дума ще се... на въпрос 14, който има нарисувани картинки на един кон и на много коне. Може тук на детето да се даде допълнителен въпрос. Какво виждаш на тази картинка? Може да подскажете на детето. Тук има един и то да довърши изречението кон, за да бъде подготвено за отговор на следващият въпрос. Тук има, за който всъщност е същинския въпрос в задачата. А тук какво има нарисувано? Много и детето довършва изречението, като се предполага, че то ще употреби
точното понятие за множествено число. Оценката на резултатите всъщност изисква детето да не бъде етикирано, независимо от това, че то няма да стигне праговата стойност на суровия бал 37 точки. Това не бива да подлага детето на изпитание, че то не е готово за училище. Това означава, че резултатът за самото дете трябва да бъде конфиденциален, да не се разбира, че от този резултат то не е готово. Ако разбере това, тогава ще се комплицира детето и действително то наистина няма да бъде готово за училище. Трябва да се отчете и фактът, че диагностицирането с съкратената форма на стандартизирания тест е една моментна снимка от познавателното, езиковото развитие на детето и социалното развитие на детето. Затова то може би в момента не е в кондиция, за да покаже най-доброто от себе си. Затова моля за тази конфиденциалност, за да не бъдат стресирани децата и да не получат комплекси при постъпването си в училище. Благодаря за вниманието. И сега искам само да направя няколко уточнения по техническото прилагане на теста. Както вече казахме, всъщност когато се запознаете с цялата група деца, после постепенно едно по едно ще провеждате тестовете индивидуално с децата, като отново, както каза госпожа Миновска, създавате ведра позитивна обстановка и играете с тях. Вече казахме, че първото нещо, което всъщност разигравате с децата, така че те да свикнат с задачите, са тези откриващи образци. От тях имате няколко копия на всеки екзаменатор, като по тях не се пише нищо, а само играете с децата и те ви посочват отговора, който те дават. Това е като загрявка, за да бъдат готови след това за целия тест. Но това се прави, държа да отбележа, само при диагностициране уменията на децата за откриване на образци от 29 до 33 въпроса. Другите не се касаят, другите въпроси, от прилагането на тези тренировъчни въпроси. Да. Това е много важно да бъде уточнено. Тези тренировъчни задачи си имат своето място в съкратения вариант на диагностичния тест. Да. След което по самият диагностичен тест всъщност нещо, което е важно за прилагането по проект Готови за училище, конкретно в случая, а не принципно при прилагането на теста, е това, че при провеждането на самия тест с децата, ги насърчавате те да посочват и да отбелязват с моливче верния отговор според тях. За всеки един въпрос, там където е възможно. Това, разбира се, не винаги е възможно. Там където това е невъзможно, го отбелязвате вие. Смисъл на това е, че резултата, доколко са прави децата или не,
нали, като оценка за това дали са готови или не, остава конфиденциално и накрая ще бъде единствено и само анализирано цялостно за всички деца от проекта, от изследователите, но ще бъдат предадени оригиналите на тестовете на родителите на децата за тяхна информация. Те ще имат оригинала на теста, така че от една страна те да могат да видят какви задачи се поставят на децата им, да дадат обратна връзка на учителите по теста и в същото време да могат да дадат информация на учителя в първи клас на детето. Така че тези оригинали ще имат тройна функция за информация на родителя, за обратна връзка от родителя към учителя в детската градина и за информация на учителя в първи клас. Като съответно родителя се подписва в протокола за съгласие в момента, в който той получи този оригинал на теста. В същото време екзаменатора получава копие на тест. Копие на книжката тестова. Като това копие се прави в детската градина от учител или директор или друго административно лице, което подпомага процес. Като се правят копия в края на всеки ден. Съответно, искам да отбележа, че екзаменаторите попълват индивидуалните протоколи на децата, не пред самите деца. Тоест, този документ, индивидуален протокол, вие ще го попълните след като приключите теста с детето, именно за да се чувства то спокойно, да не се притеснява и да не усеща, че е оценявано по някакъв начин. Затова в самата тестова книжка си отбелязвате, давате му то да отбелязва с моливче верния според него отговор и ако това не е възможно в съответния въпрос, просто вие го отбелязвате отстрани и след това въвеждате данните в индивидуалния протокол. Да, тук има едно разминаване между моето указание и вашето. Защо? Защото миналата година, когато в област Велико Търново се прилага разширения вариант на стандартизирания тест, тогава всяка една детска градина разполагаше само с една книжка. И всъщност нямаше възможност да се приложи стандартизирания тест за всяко едно дете. И тогава задължително една книжка се прилагаше за 30 деца в група. И нямаше как да бъде позволено на децата да отбелязват отговора, даже и те самите, с ограждане на самата тестова книжка. Сега, след като вие предоставяте възможност всяко едно дете да има индивидуална тестова книжка, тогава това е възможно. И действително би улеснило екзаменатора, заедно с детето да ограждат отговора под картинката на самия стандартизиран тест и след това на базата на тези означения да попълни индивидуалния протокол на детето. Това е наистина много голямо улеснение за учителя, защото дава възможност диагностицирането наистина да се превърне в игра, а не отстрани да държи протокола, каквото беше наложително миналата година с една книжка за цяла група, поради липса на повече книжки за децата. Така че това наистина сега е много по-добрия вариант да се отбелязва отговор на самата тестова книжка. И чак след това да се прехвърля на индивидуалния протокол. Точно така. Като още веднъж само да ви напомня, че тъй като една и съща картинка служи за няколко въпроса,
Вие задавате въпроса, давате на детето да отбележи, да посочи с пръстче или да отбележи с моливче, след което обаче трябва да посочите на всеки индивидуален въпрос отговора, който той е дал, отстрани на въпроса, за да сте наясно. Защото иначе ако имате чертичка на отговор А, на отговор В и на отговор Г, няма как да знаете отговора на кой въпрос е даден на първи, на втори или на трети. Затова е важно от една страна детето да играе и да има възможност да отбелязва, но в същото време вие паралелно да може да отбележите кой отговор на кой въпрос е даден. Сега, мисля, че до тук приключваме общо с методологията и логистиката на провеждане на изследването. Ще ви дам 20 минути, в които на място да разгледате материалите и образците на документите, които вече би трябвало местните партньори да имат с тях, да обсъдите това, което чухте до тук и да зададете своите въпроси. Местните организации могат да отговорят на голяма част от въпросите ви, но ако има въпроси, които не успявате да им отговорите на място, имате възможност да ги зададете дистанционно и ние да им отговорим. За целта сме ви дали линкове към два формуляра за задаване на въпроси. Единият формуляр е за задаване на въпроси по логистиката на извършване на изследването, а втория формуляр е за въпроси по методологията на самото провеждане на тестовете. Като там имате няколко колонки. Първа колонка се нарича тежест, втора колонка се нарича НПО, трета колонка се нарича тема и четвърта е за самия въпрос. Моля ви да посочвате кратко и ясно темата, по която задавате въпрос, за да се ориентираме лесно в каква връзка е той, след което да записвате въпроса си в колонка въпрос. Като на всеки ред записвате и от коя организация идва въпрос. Като първите организации, които подават въпроси, естествено си въвеждат въпросите, но ви моля, когато влезете и видите, че вече има няколко зададени въпроса, преди да зададете вашите въпроси, да проверите дали вече част от тях не са били зададени. Ако видите, че въпрос, който ви искате да зададете, вече е зададен от друг партньор, тогава ви моля да не добавите отново същия въпрос, а в колонка тежест да запишете просто по-голяма тежест на въпрос. Тежест 1 значи, че това го е задала една неправителствена организация. Ако втора организация види, че искат да зададат същия въпрос и за тях той също е важен, добавят 1 към тежестта, т.е. тежестта ще стане 2. Ако трета организация в техния регион също има същия въпрос, тогава сменяте просто тежестта на 3. Така ще избегнем да се повтарят едни и същи въпроси по няколко пъти и след това ще ни позволи да подредим въпросите по тежест, т.е. по важност за всички организации. И така ще отговорим първо на най-важните или събрали най-много точки въпроси. Благодаря на всички. Оставям ви сега да дискутирате, да обсъждате и да задавате въпроси и ще се свържем отново след 20 минути.
равенство. Моля те, задавай въпрос за това писмо. Здравейте, колеги! Започваме вече с отговарянето по въпроси. Кога ще го получим? Поли, моля ти се да напишеш и в чата, че започваме, за да може колегите, които... Добре, супер, мерси много. Добре, Да. минаваме през логистичните въпроси. А другите? Най-тежки. Утре сутринта. Тежки. Добре. Другите в момента виждам само 3 въпроса. Аз виждам курсите. Другите са хайднати. Не няма да стане. Просто Да. да. Въпрос. Утре Ама не ги виждам. Чакай. Дай рефреш. Добре. Добре. Така, Добре. минаваме през въпросите и им отговарям. Един от основните въпроси, които е зададен е как ще се прави копие на теста, директора на детската градина и учителите ли ще съдействат за копието. Сега, по условие, ако теста се прави в детската градина Добре. и детската градина има техническа възможност, т.е. има устройство, което да копира теста, тогава да, копието се прави на място, тази книжка остава в детската градина, за да бъде предадена на родителя, а копието получава екзаменатор. Като екзаменатора обаче взима оригинала на индивидуалния протокол на детето. Както казахме, самия индивидуален протокол са 2 листа химизирана хартия, които са идентични. Той въвежда резултатите на детето отгоре на единия, след което те се отбелязват благодарение на химизацията на хартията и на втория лист. Като той запазва оригинала, който той е попълнил, а копието остава в детската градина. При условие, че детската градина няма техниката, за да се направи копието на място и за да се предаде още веднага теста на родителя в рамките на същия ден, тогава екзаменатора взима книжките, предава ги на неправителствената организация и тя прави копията. Като отново условието е, че оригинала се предава на родителя, за да може той да се подпише, че ги е получил в протокол за съгласие, за обработка на данните от теста. Така, ако теста се прави у дома, тогава родителя още на място може да се запознае с резултатите на детето и тогава при желание на родителя екзаменатора ще вземе оригинал, ще направи копие и ще предаде после единия екземпляр на родителя. Ако родителя не желае да получи такъв екземпляр, просто няма да бъде правено копие. Това мисля, че отговаря на няколко въпроса наведнъж. Поли, можеш ли да ги отбележиш кои са? Да. Всички, които са свързани с копирането на теста. Така. Следващия въпрос, това пак е свързано с копията. Това го казахме с 5 и това е свързано с копията. Добре. Първия въпрос е, ще имаме ли писмо от МОН в едно от училищата? Така, писмо от МОН? Да, веднага отговарям аз, тъй като само преди минута разговарях с госпожа Трайкова, главният експерт, държавният експерт в Министерството на образованието и науката, и тя отговори, че още сега изпраща писмото до регионалните управления и те ще стигнат до края на деня. И до детските градини могат да пристигнат. Това писмо. Чудесно, да. И със сигурност тя ще го изпрати и като копие до Тръста за социална алтернатива, така че ние пък от своя страна в момента, в който получим копието, ще го разпратим по имейл и на местните неправителствени организации. Така че вие да имате копия от него. Добре. Следващ въпрос по теже. Тук 4. Така, това е на експерт предучилищно образование в някои от регионалните управления, който съдържа много въпроси. Сега, първия е как независимите оценители ще се легитимират, че са избрани за такива, за да им се осигури достъп до детските градини и училищата. Така,
Първо, детските градини и училищата поддържат постоянен контакт с местните неправителствени организации. Да. Като начало, за да се организира провеждането на теста и да направят график. Съответно, при правенето на графика в момента, в който бъде избран независимия оценител, неправителствената организация ще информира детската градина или училището съответно за името на човека, който ще дойде да провежда тестовете. Като независимите екзаменатори, още веднъж искам да кажа, че условието е те да са учители с предучилищна педагогика, завършили университет, които просто не са в момента учители на децата, които тестват. Тоест, всички оценители са всъщност педагози в детски градини и училища, просто те не са учители на конкретното дете. Условието те да не са учители Те на... са учители в друга детска те са градина. учители в друга детска градина или друго училище в общия случай. Аз имам една идея, за да бъдат спокойни колегите, когато влизат други хора в детската градина, да получат някаква възможност за връзка с детската градина, директора, например, най-добре. Да. Или имейл, или телефон, при което преди да отиде оценителя в детската градина, съответно да направи връзка, да се представи, да уведоми за часа на пристигане. И това ще бъде най-сигурният начин за това, че няма да има някакви изненади. Всъщност това си е част от заданието. Веднъж неправителствената организация да информира детската градина за личността на човека, който ще дойде да прави теста, и второ да предаде на оценителя данни за детската градина и контакт съответно с директора там и адрес на детската градина, така че да могат да го намерят. Включително там, където се налага, ако е абсолютно наложително, е възможно представител на неправителствената организация да придружи оценителя до съответното населено място. Да. Така. Удостоверението за завършена... Така, когато говорим за тестовете, всяка детска градина, всяка група, учителите преценяват каква методология ползват за определяне на училищната готовност на децата. Смисъла на това допълнително тестване, то е абсолютно независимо от стандартните оценки, които си правят учителите в групите. И които се вписват в удостоверението за завършена подготвителна група. Точно така. Всъщност, оценките по този стандартизиран тест по никакъв начин няма да бъдат отразявани в дневника на групата и като резултати на децата. Те се ползват само и единствено за целите на изследването. И те ще бъдат по проект готови за училище и ще бъдат използвани само единствено в обобщен вариант. Тоест, дори няма да правим оценки по населено място, обобщен или по регион. Оценката цялостна ще бъде обобщена на ниво държава, на ниво България. Така че индивидуалните резултати на децата по никакъв начин не се отразяват на системата на образованието. И най-вече в удостоверението за завършена подготвителна група. Да. Детето, съобразно избрания инструментариум, диагностичен инструментариум в детската градина, прави своята диагностика, тогава детето може да има различен резултат от този при прилагането на съкратения вариант на теста. Да. В удостоверението за завършена подготвителна група се вписва резултата от другото, отразено в индивидуалната страничка на дневника. Да. За всяко едно дете. За всяко едно дете. Колегите ме разбират, защото те знаят за какво става въпрос. Да, като понеже сме дали възможност на детските градини на училищата, учителите да направят и до 5 теста на други деца, които не са включени в проект Готови за училище. Целта на тези тестове отново не да се определи по тях финалната училищна готовност на децата, е да се апробира
съкратения вариант на тест. Всъщност това е нещо, което правим съвместно с Министерството на образованието. Вие да апробирате на място теста с вашите деца, след което да дадете обратна връзка към Министерството на образованието по провеждането на теста, по сложността на задачите, по това как се справят децата. Това отново по никакъв начин не се отразява на самите деца в техните удостоверения, има само смисъла на това веднъж вие да изпробвате как работи теста и втори път да дадете обратна връзка на Министерството. Това е основната ви задължение всъщност при условие, че вие прилагате съкратената версия на теста на 5 деца във вашата детска градина е да дадете обратна връзка накрая, която ще бъде, ще ви помолим да я дадете след 15 юни, когато приключи цялото изследване и ще бъде разработен SurveyMonkey анкета онлайн съвместно между Тръста и Министерството на образованието. Сега в протоколът за получаване на материалите е посочено като място РУО ... Понеже по предварителна програма се предвиждаше обучението да се проведе там, където е възможно, в сградата на регионалните управления по образованието. По места това е причината да е записано РУО. Ако обаче не е имало възможност обучението да се проведе в регионалното управление по образованието, а то се е провело или в офиса на неправителствената организация, или в партньорско училище или детска градина, тогава просто задрасквате РУО и записвате града на провеждане на обучението. Това е само техническа подробност. Така. Как в индивидуалния протокол се вписва крайния резултат от проведеното изследване? Това ще оставя... Аз веднага ще обясня по какъв начин да се впише резултата от крайния от изследването. При прилагането на разширения вариант на стандартизирания тест, там имаше определено място под всеки един субтест за отбелязване на резултата. Но тук, след като тези въпроси са компилация от избрани от всички субтестове, с изключение на фината моторика, тогава това не предполага отбелязване по конкретен субтест. Затова някъде отдолу под таблицата може да се впише всъщност да се отрази броя точки. Тук искам да доуточня по отношение на индивидуалния протокол. Защото прочетох въпрос, който като че ли не е станало ясно как се отразяват отговорите в индивидуалния протокол. Всеки един въпрос от тези 40 съответно има варианти на А, Б, В и Г, отговор или пък вярно и невярно от 11, не се вижда тук, от 11 до 17, където е отбелязано вярно-невярно. Всеки един обаче въпрос носи една точка за правилен отговор. Така че, когато екзаменаторът при провеждането на теста избере едновременно да попълва и индивидуалния протокол, е улеснен от отбелязването на верния отговор с зелен цвят и само може да го огради, както е посочено на слайда, при вече попълнения индивидуален протокол. Разбира се, това ще улесни след това и отброяването на верният брой отговори и отразяването някъде отдолу под таблицата. Да. Като съответно екзаменатора отразява отговора, който е дал детето, след което отдолу пише общ брой точки и съответно в случая може да ги изброим всички в зелено и всички вярно ги събираме
И това дава броят точки. В случая те са 25. Да. И грешни отговори, 2 точки и изброяват грешните, които се виждат лесно. 1 на 9 въпрос, имаме невярни 4 на 11 до 14, имаме грешен на 31, имаме грешен на 33 и грешен на 36 въпрос. Да, тук този примерен протокол, който вече е изготвен. Да. Съответно, ръчно на ръка може да се въведе отдолу брой верни отговори, брой грешни отговори. Всъщност, за мен е най-важно да се отрази верният брой отговори, Да. защото те са важни, за да се установи след това дали детето е готово при сравняването с онази таблица, която бих искала сега да я покажем, дали можем, скалата, да, за оценяване, и там вече да се установи дали детето има училищна готовност. Ето е тази таблица за трансформация на суровия тестов бал в скалови стойности, но всъщност нас скаловите стойности не ни интересуват вече. Те не са от значение, защото при съкратеният вариант не е възможно да бъде изготвена индивидуална диаграма за всяко дете, защото общият брой точки са компилация от всичките субтестове от разширения вариант. Затова нас ни интересува дали детето е прехвърлило праговата граница и има училищната готовност, или пък все още е някъде под 36 и няма училищна готовност. Това е важното за отразяване на резултата в индивидуалния протокол. Като в случая на нашето изследване за готови за училище, всъщност отново ще се взимат не индивидуалните резултати на децата и дали конкретното дете е под или над тази прагова стойност, а ще се гледа според интервенциите по проекта обобщено резултатите на децата. И какъв процент от децата са преминали тази прагова стойност и какъв процент от децата не са я преминали. Точно така. Така, преминаваме към следващите въпроси. Някои деца се водят в детска градина, но не посещават редовно. По принцип пишем такива, че ще са в детската градина, но не сме сигурни дали ще дойдат. Сега, това, което вие трябва да направите, е да говорите с учителя в детската градина, да информира родителя и да го помоли децата да присъстват на тест. Да са предварително информирани, да са помолени да присъстват. Но също така, вие трябва да имате информация за контакт с родителя, т.е. телефон на родител, адрес, така че при условие, че детето не присъства в детската градина по време на провеждане на тестовете, да се направи теста в дома на детето. Да. Откъде могат да се видят одобрените екзаменатори? Така, това, което е като процедура, е, че получаваме кандидатури за екзаменаторите веднъж централно в офиса на Тръста социална алтернатива, които са препоръчани от регионалните управления по образованието или са учители, които самостоятелно кандидатстват, и изпращаме информация за кандидатите, които покриват изискванията към местните неправителствени организации. Местните неправителствени организации всъщност имат ангажимента да подберат екипа, финалния екип от оценители, които ще проведат тестовете на място. Като ако те изберат друг оценител, различен от подадените от нас и от регионалните управления, са длъжни да ни информират предварително, да ни представят неговото CV, за да се уверим, че човека наистина има нужната квалификация. Това са условията. Къде в индивидуалния протокол се вписат крайни резултати? Това вече го казахме. Коментирахме, да. Оригиналът на индивидуалния протокол от теста в детската градина ли остава? Отговорът е, че оригиналът от индивидуалния протокол остава
в екзаменатора и той накрая, предавайки всички материали, предава и него на неправителствената организация. А пък копието остава в детската градина или при родителя. Аз имам един коментар относно индивидуалния протокол, който според мен не трябва да попада в родителя. В родителя. Няма нужда. Не е необходимо. След като тестовата книжка, която е индивидуална за детето, се предоставя на родителя заради конфиденциалността на резултата от тестването. И едва ли той ще бъде понятен за по-голямата част от родителите на изследваните деца. За мен е по-добре, това е моя препоръка, ако вие ще се съобразите с нея, добре, да не попада в ръцете на родители. Всъщност, по-големия смисъл от това копие е да има информация веднъж учителя в предучилищна група, но тъй като той така или иначе вече е свършил работата, която е могъл да свърши с съответното дете, би могло да бъде добавено в портфолиото на детето, което се предава на учителя в първи клас за негова информация. Защото всъщност индивидуалният протокол ще носи някаква информация на учителя в първи клас, но не и на родителя. Така че препоръчителното е да се остави копието в детската градина и учителя в групата по негово усмотрение може да го остави в портфолиото на детето, което предава на учителя в първи клас. Това е силно препоръчително, за да може той да има информация. Портфолиото, аз мисля, че то се предава на родителя. На родителя ли се предава? На родителя се предава портфолиото, така че нека тези индивидуални протоколи просто да бъдат отделени, които касаят всъщност учителя и касаят целите на проекта, не касаят конкретно родителя. Да. Родителя си получава удостоверение за завършена подготвителна група с резултатите под образователни направления, така както е отбелязано в член 36 в наредба 5, така че не е необходимо да получава този индивидуален протокол. Но може да го получи при решение. Така, но копието остава в детската градина. Да. Така. Приемо-предавателният протокол за получените комплекти се подписва от учителите при предаване на материалите към екзаменатора. Ползва в този случай, че се дублират бройките на материалите. Не съм сигурна какво разбирате под дублиране на бройките на материалите. Всеки екзаменатор се подписва за броя комплекти, които той е получил. Като още веднъж комплекта съдържа тестова книжка, една тестова книжка за едно дете, два индивидуални протокола, т.е. 2 листа химизирана хартия, един брой моливчета и един брой книжка за оцветяване. Общо 4 неща. Това е един комплект. Като в протокола се записва броя комплекти, които получава съответния екзаменатор. По същия начин, учителите в детски градини или училища, които ще прилагат на другите деца, които не са в готови за училище, тестове, те получават също за всяко едно дете по един комплект, като максимум могат да получат 5 комплекта. В протокола за тях се отбелязва, че това е учител от детска градина или учител от училище, записва се брой комплекти и се подписват. Надявам се да е станало достатъчно ясно. Така, да минем към следващия въпрос. Името на детето записва ли се на книжката с тест? Да. Това е книжка индивидуална на детето, така че името му се записва. Която се предава след това и на родителя. От една страна едното се предава на родителя, другото копието остава копието остава в неправителствената организация накрая, за да могат да се отразят резултатите на децата. И затова е много важно, всъщност на книжката или отпред, или вътре на първата корица, ето тук, да се запише
името на детето, населеното място, където е проведен теста и по възможност и дали е направен у дома или в детската градина или в училището. Тоест, обобщаваща информация как и къде и с кого е проведен тест съответно. Така. Ще има ли писмо от МОН? Това вече го казах. Да, повтарям за тези, които по-късно са се включили, че писмото вече се изпраща от Министерството към регионалните управления, това, което касае детските градини, командироването или съдействието от и осигуряването на оценителите всъщност. Да. За детските градини. Да. Така че, да, вече има подписано писмо от министъра за съдействие и от госпожа Трайкова се изпраща в момента. Тя би трябвало да го изпрати до регионалните инспекторати, които от своя страна да го разпратят на детските градини на училищата, а пък от своя страна Тръста за социална алтернатива ще изпрати копия до неправителствените организации. Тук виждаме един друг въпрос. За нас писмо от МОН ще има ли? Тези за нас, това най-вероятно касае колегите от регионалните управления. Да, само че това ще се получи това писмо утре. Защото технически не е възможно днес да бъде изпратено. Така че да бъдат спокойни колегите от регионалните управления. Писмото, което касае тях и съдействието на регионалните управления, ще пристигне утре сутринта. Да. Така, може ли да се види семинара на запис? Да. Семинара се записва през цялото време и ще бъде качен онлайн в платформата Vimeo и ще изпратя до всички партньорски организации линк в момента, в който ще бъде качено. Това ще бъде най-късно утре на обяд. Добре. Така, сега, въпроси по методологията. Тук има два. Не намираме такава таблица, как да се здобием с нея. Не знам за каква, обобщена таблица за резултати от всички деца. Така, значи, таблица, това ще представлява една просто екселска таблица, в която да се въведат индивидуалните резултати на децата, която ще бъде изготвена и ще ви бъде изпратена утре, след като бъде проверен. Така, къде да запишем крайния тестови бал? Може в долния десен ъгъл на самия индивидуален протокол. Просто се записва на ръка, както казах. Суровия бал. Дадохме и пример как се изчисляват резултатите, така че и това обсъдих вече. Да, тук бих искала на този въпрос да отговоря. Относно провеждането, задаването на въпросите по задача номер 22, 34 и 35. Да. Много лесно би могло за да не се сега тук да използваме съкратения вариант, ще отидем точно на тези въпроси, 22. Ето тук посочвам 22. За да не се отклонява вниманието на детето от следващата картинка, може с един лист ето по този начин да се закрие по-долната. И задава се въпроса на детето, то отговаря, преминава се на следващата задача. То вече няма да проявява интерес към по-горе, защото вече е преминало през нея. И така, с закриване на следващата задача, може да се отделят отделните задачи и да се съсредоточи вниманието на детето към конкретната задача, към конкретният въпрос. Следващия въпрос. Трите документа, индивидуален протокол, декларация и обобщена таблица за резултати на всички деца, оригиналът остава при нас или копието? Това е от неправителствена организация. Оригиналът на индивидуалният протокол отива в неправителствената организация,
заедно с копия на тестовата книжка, неправителствените организации обобщава всички тях, подрежда ги по населени места и ги предава в края на проекта като част от своята отчетност към Тръста за социална алтернатива. Ние в крайна сметка ще предадем на екипа изследователски на Световна банка целият материал, както оригиналните документи, което са копия от тестовата книжка и оригинал на индивидуалния протокол, така и обобщените данни, които са в таблиците. Обобщената таблица учителя-екзаменатор попълва на база на индивидуалните протоколи, след което подава за всички деца една обща таблица за всички деца, които той е оценил. След това задължение на неправителствената организация е, ако има в техния регион повече от един учител-екзаменатор, да обобщи всички тези таблици в една обща. Така че накрая при предаване на финалния отчет да предаде към Тръста за социална алтернатива само една таблица, която обобщава резултатите на всички деца в техните населени места. Следващия въпрос, който е зададен. Този вече му отговорихме. Ние в друг вариант отговорихме, но тук има една малка разлика, защото колегите коментират това, че ще се повтори процедурата по установяване на училищната готовност на децата. И след това пак ще се повтори с прилагането на стандартизирания тест. По-скоро обратното. Съгласно наредбата, до 15 май трябва вече да е установена училищната готовност по избрания диагностичен инструментариум още в началото на учебната година за съответната подготвителна група. И сега, от тук насетне от 17 до 9 юни, какъвто е срока, касае само стандартизирания тест, съкратения вариант, който обслужва проект готови за училище. Само единствено децата от проект готови за училище. И отново повтарям, колеги, че родителите се запознават с резултатите единствено отразени в удостоверението за завършена подготвителна група по образователни направления. Така както се изисква съгласно член 36. Тук не е необходимо да запознаваме родителите с резултата, който сме нанесли в индивидуалния протокол. Той нека да остане само за ползване от неправителствената организация и съответно проекта готови за училище и учителя в групата. Но не и на родители ще получи достатъчен резултат или информация, като получи тестовата книжка, индивидуална тестова книжка на детето. Но самата тестова книжка не съдържа оценка за готовността на детето. Те по-скоро могат да видят практически по задачите как са се справили децата, без обаче да имат крайна оценка за готовността или неготовността на детето. Крайната оценка се отразява в индивидуалния протокол, а не в книжката. Индивидуалната тестова книжка на детето. И това трябва да бъде много ясно разбрано от всички колеги, които оценяват. Сега, и последния въпрос, който сме получили е: приемо-предавателният протокол не се ли подписва от учителите при предаване на материалите след приключване на тестовете? А при индивидуални тестове по домовете от родителите ли се подписва? По какъв начин се отчитаме, че сме предали тези материали? Значи има два различни протокола. Едното е приемо-предавателен протокол за в момента, ето това е, което е 2 в 1. Веднъж присъствен списък на обучението и втори път хората, които са присъствали на обучението, се подписват за броя комплекти тестови, които са получили. Това е приемо-предавателен протокол, с който неправителствената организация доказва колко комплекта са предадени съответно на екзаменатора или на учителя в детската градина или училището. И това съответно е за доказателство, че те са ги получили и тяхното задължение
от една страна на учителите в детските градини и училищата, които самостоятелно ще провеждат тестовете, реално да проведат тестовете с децата и след това да дадат обратна връзка към Тръста за социална алтернатива и Министерство на образованието с тази анкета, която споменахме. От друга страна, на учителите екзаменатори да проведат съответния брой тестове и ако те не бъдат проведени, съответно комплектите, които не са използвани, да бъдат върнати към неправителствената организация. Това е този протокол. Той само удостоверява, че са раздадени комплекти празни, т.е. неизползвани. Накрая, протокола, който използваме с подпис на родител или директор, е ето този, който сега ще увелича, за да го виждате, който от една страна, ако е проведен в детска градина или училище, тук има място, където да се подпише учител или директор, с което той удостоверява, че този тест с това конкретно дете действително е проведен в детската градина или училище. И се подписва само единствено, когато тест е проведен в детската градина или училище. Иначе се подписва родител и родителя се подписва, за да удостовери, че е съгласен данните за резултатите от децата да бъдат използвани за целите на изследването и да удостовери, че му е предадена оригиналната книжка. Като когато това се случва в дома на детето, съответно се прави от екзаменатора, а когато тестовете се случват в детската градина и всъщност учителките в детската градина предават тестовете на децата, нали, книжките връщат към родителите, тогава тези подписи се събират от учителя на групата. И тук се записва датата, в която е предадена книжката. Има отделни колони, съответно за подпис на родител или за подпис на служител в детска градина и училище. Но при невъзможност за съдействие от учител в детската градина или училището, тогава в крайна сметка ангажимент на екзаменатора е да събере съгласието на родителите. Това е много важно и всъщност тези бройки ще се отчитат след това към неправителствената организация. Защото за всеки един тест, който е проведен, трябва да имаме съгласието на родителя. И по възможност се очаква детската градина да окаже съдействие, затова се предвижда и като благодарност дарението на средства или материали след това. В случай, че детската градина действително е оказала съдействие. Така. Мисля, че отговорихме на всички въпроси, които бяха постъпили, но сега ще проверим това. Добре. Да, така, на тези отговорихме. Така, линк към днешното обучение, да, ще ви изпратим. Добре, ами това е, колеги. Благодаря ви много. Ако имате други въпроси, можете сега да ги обсъдите, но тях вече ще ни предадете по имейл и ще отговорим по имейл. Благодаря ви много за участието днес. Благодаря също за вниманието. И до скоро!